Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Какво да направим в градината през август? На освободените площи в средата на месеца може да засеем спанак, а в края на месеца репички, които ще станат за ядене след около 25 дни. Добре е да ги сеем на етапи през няколко дни. Време е да засеем марулите за разсад. Аз и моето семейство харесваме така наречената черна гюмюрджийска маруля, защото понася добре студа и осигурява прясна салата през студените месеци. Ще имаме свеж чесън през зимата, ако го засадим сега. Засаждаме го на освободените площи от тиквички, ранни домати, пъпеши, дини. Наторяваме с добре огнил оборски тор, защото чесъна не понася пресен оборски тор. За засаждане използваме само скелитките на зимния чесън. За да имаме и късно през есента зелен копър, засяваме го през август. След около месец и половина ще имаме тази ароматна подправка за таратор и салата. Копърът обича светлина, на сянка ароматът му намалява. Зеления фасул го берем, докато зърната все още са дребни. Колкото по-често берем, толкова повече ще плододава растението. Премахваме върха на централното стъбло на доматите, защото следващите китки няма да развият достатъчно големи плодове. Силите на растението се насочват към зелените плодове за по-бързото им озряване. Една от най-употребяваните подправки е магданозът. Вече може да подновим старата леха с нова. Лятото е много подходящ момент за сеитба. До есента ще може да изрязваме листата на 2 пъти и още няколко пъти през идната година. На такъв посев, като изградите полиетиленов тунел, още през януари и февруари ще имаме свеж магданоз в много ранна пролет. Главестото зеле изразходва най-много вода, когато завива зелките. За късното зеле това е времето през август и септември. Сега се полива всяка седмица с обилно количество вода. Едновременно с поливката може да подхраним растенията с размит във водата пресен оборски тор. При ниска въздушна влажност растенията завяхват, затова през фазата на завиване на зелките е много полезно дъждуването съчетано с поливане. Прекалено влажното време и високите температури са причина за разпространението на маната в градината. Много добро средство е млякото и млечната суроватка. При листно пръскане с кисело мляко или суроватка се образува тънък филтър върху листата, който възпрепятства проникването в листата на различни патогени, като брашнеста мана, трипс, инфекции и гъбички, и срещу вредители. 2 кофички кисело мляко в 6 литра вода. Пръскаме всяка седмица. Или 40 мл амоняк, това е 1 шишенце, в 1 литър суроватка. Прибавяме ги в 10 литра вода. Пръскаме всички растения, които страдат всяка седмица. Друго средство е кислородната вода 3%. Слагаме 3 супени лъжици в 1 литър вода. Пръскаме на 7 дена всички растения. Ако при изваждане на зеле или алабаш от земята видим, че по корените им се забелязват дори и незначителни бучки, трябва да изгорим всички такива кочани. В случая се говори за много опасно заболяване – зелена кила. Също и ларвите на зеления хоботник могат да причинят това. В никакъв случай не се слага в компост. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!